Здравейте хора, сега ще ви покажа Prehistory мод. Това е един много интересен мод. Разправя се за миналото. Ще се превърна в Creative мод. Така. Това е Prehistory мод. Тук. Това е всичко, което било в миналото. За да дойдете тук, трябва Time Machine. Слагате го някъде. Натискате с десен бутон. Ви се появява портал. Влизате в него и се връщате където сте били. Но след това наново влизате. Сте в Prehistory. Тук има най-различни динозаври. Като има краб, драгонфлай, хардсор, амнонайт и петосор. Това са много различни. Това са 5 различни моба. Това са раците, крабовете. Това са драгонфлайите. Това са динозаврите. Те също може да удрят, но са много бавни. Това са... не ги знам как са тези същества. Много са странни някакви такива. Това е птеродактила. Този мод добавя краб ДНК, хардсор ДНК, драгонфлай ДНК и такова добавя, карбон бал добавя, граунд ейпъл пак, карбон мъж, клаубал и тези също така. Този мод също така добавя нови дървета. Водата е малко по-странна, но тук е нощ в момента и много бавно се сменя деня и нощта. Има много вулкани. Аз този свят съм си го направил да бъде на Survival, но сега защото снимам клипа, се пускам на Creative мод, за да ми е по-ясно. Така. Този мод добавя и бъктрап. Ето това тук. Слагате няколко ябълки и след време ми се появява ето това вътре. Това е боболечка. Също за храна са добавени нови неща. Това е от динозавъра. Това е Huge Dragonfly, също може да се яде, зелена ябълка и боболечки. Това добавя и херт компресор, който може да прави ето това в диаманти. Но сега не ми се демонстрира. В редстоуна нищо не е добавено, ами има нова трева, има. И добавя нови блокчета, заедно с стълби и такива малки почки за изкачване. Това общо взето е Dinosaur, Prehistory мода. Аз съм Spider Fury. Това беше от мен.